Здравейте! Започва брифинга за актуалната епидемична обстановка в страната и предприетите мерки. Излъчваме го на живо от Министерския съвет. Добър ден на всички! Ситуацията в страната, в определени области от нея, започва да става изключително сериозна. Като всичко това, което се случва, беше от нас очаквано предвид разпространението на все по-широкото разпространение на новият британски вариант на вируса. Измина вече повече от една година, откакто ситуацията с COVID-19 се докосва до всеки един човек, живеещ на Земята. Оказва се, че колкото и да вярваме, че науката е научила всичко онова, което трябва да знаем за COVID, остава като че ли една химера. Всеки ден се появяват нови и нови факти, които преобръщат доказани твърдения в науката. За нас като лекари науката е вероятно, в което изповядваме, в която вярваме, а борбата за живота и здравето на всеки български гражданин за нас е водеща. Няма верни решения и няма верни модели за справяне с тази криза. Няма нито една здравна система в света, която да не е изправена пред криза. Нито една страна, нито едно общество, което да не плащат с високата цена, с труда, с доходите си, с икономиката, с психическото здраве и живота на хората. А България постигна много за тези месеци. Със сигурност допуснахме и много грешки. Приемам всяка критика и всяко предложение, но няма да приема оплюването или отрицанието на всичко това, което сме постигнали до момента. Приемам всяка протегната ръка на всеки един човек, който иска да помогне в тази ситуация, в която се намираме. Който ви обещава живот без болест, ви лъже. Който твърди, че ние не знаем как да се справим, само защото той не участва в процеса по справянето и само защото той не е и нещата не вървят, той ви заблуждава. Няма подготвени хора. Няма знаещи експерти всичко. Нито пък справящи се общества. Има едно нещо обаче, което губим. Губим желанието си да бъдем заедно и заедно да се изправим срещу COVID-19. И това го губим само в България. И като че ли това се превръща в познатият ни на всички български модел. Затова искам да благодаря на всички хора до момента, които вярваха в мерките, които вярват в мерките, на всички лекари, сестри, санитари, навсякъде в страната, на всички служители, които стоят денонощно на работните си места, или за да доставяме ваксини, или да осигуряват лични предпазни средства, или да търсят ръкавици от всички части на света, защото в момента е световен дефицит за този тип лични предпазни средства. Говоря ви като лекар, медицината може да направи много повече, но тя не може да се пребори за пациент, който не иска да се бори за себе си. Всеки човек е ценен в нашата държава. Всеки човешки живот е безценен.
Много уроци научихме за тази една година. Много страсти и неволи прехвърчат в публичното пространство. С много лъжи се борим. Много неверни твърдения опровергаваме. Много голям страх създаваме в хората. И за всичко това отговорността я носим ние, всеки един пред себе си. Човек може да излъже целия свят. Човек може да лъже всеки ден, всяка една минута. Но човек не може да излъже себе си, когато остане сам със себе си. И това е най-голямата битка на нашето време. Да бъдем искрени пред себе си. Ако искаме да живеем свободни, ако искаме да хвърлим маските, ако искаме да се върнем към нормалния си живот, единственото вярно и правилно решение е да вярваме на науката, а науката в момента са ваксините. Ситуацията към настоящия момент. В България за последното денонощие имаме 13 687 изследвани проби, от които 2776 са положителни. Това прави 20,3% от изследваните проби. 263 са новохоспитализираните със средна възраст 52 години, от които 139 лица под 19 години. Вчера бях в Бургас, в инфекциозно отделение, където имаше няколко бебета, които бяха с положителни за COVID-19. 3-месечно дете имаше, дете на една година, дете на година и 6 месеца и дете на 4 години. При тях всички заболяването протича леко, но бяха болни с двустранни пневмонии. В лечебните заведения лежат 6395 човека. 501 са настанени в интензивните структури. 2533 са излекуваните. 220051 е броят на излекуваните до момента. 97 са починали. В лечебните заведения заетостта на леглата за неосложнени пациенти към днешна дата е 58%, заетостта на леглата за интензивно болни пациенти е 65%. По отношение на медицинският персонал, 10 644 са положителните медици от началото на пандемията до момента. 760 са активните случаи. 647 са на домашно лечение, 113 са в лечебните заведения, 7 са в интензивни структури. По отношение на заболеваемостта, единствената положителна тенденция, която отчитаме към настоящия момент, е процентното отношение на броя на излекуваните към броя на потвърдените случаи. За седмицата, която завършваше на 20 от 19 февруари до 25 февруари, знаете, че ги правим от петък до четвъртък, бяха 35,5% отношението на излекувани към потвърдени. Седмицата, която на 4 март завършва в четвъртък, са 63%, за тази изминала седмица от четвъртък до четвъртък са 67%, т.е. броят на излекуваните като процентно отношение е значително в нарастваща тенденция, което означава, че българските лекари все по-успешно лекуват и се справят с тази ситуация. Ситуацията в отделните области в страната, доцент Кунчев ще ви запознае и след това искам, когато приключи генерал Мутафчийски, магистър-фармацевт Богдан Кирилов да ви разкаже малко повече за публикуваната вчера информация за ваксината, партидата на AstraZeneca, която е с, както беше написано в медиите, че се проверява нейната безопасност. Добър ден и от мен. Интересни са данните, защото на фона на
растящата и то стръмно растящата заболяемост и брой на ново регистрираните случаи в България, няма коренна промяна в класацията ни в Европейския съюз, което значи само едно, че вълната е налице навсякъде. Това особено много важи за страните от Централна и Източна Европа и за Балканския полуостров, което ще ви демонстрираме с цифри. 14-дневната заболяемост за изтеклите две седмици в България е в момента 380 на 100 000, което ни отрежда 16-то място в Европейския съюз и Европейското икономическо пространство. Съответно, 5-то място на Балканския полуостров. На практика няма голяма разлика с предишната седмица. Само като илюстрация, за вчерашния ден, когато в България бяха регистрирани 2776 нови случая, броя на новите случаи в Гърция беше 3200, а в Сърбия 4300. Това като илюстрация как се движи вълната наистина при нашите близки съседи. По отношение на разпределението в страната продължава да се запазват значителните разлики, като на фона на тази средна заболяемост водещи са Плевен с 553, Кюстендил с 538, Враца 500, Бургас 496, София 486, Шумен 456 и Перник 392 на 100 000. Всъщност, изброените области са точно тези, които вчера, а процесът продължава и днес, взеха решение за налагане на така наречените локални допълнителни мерки, които малко се различават в същността си и засягат преди всичко преминаването в електронна среда на обучението в училищата над четвърти клас, носенето на маски на открити пространства, когато има струпване на хора, ограничаване на работното време на заведенията с един час и ограничаване дейността в някои градове на отделни направления. Спортни прояви, фитнес зали, различен тип обучения. Има известни разлики между областите. За мен за момента това е абсолютно оправдано, защото на другият полюс са няколко области с сравнително ниска, направо ниска заболяемост, каквито са Търговище с 41 на 100 000, Видин 92, Кърджали 106, Разград 107 и Добрич 169. Сега, за хората, които считат, защото продължавам да чета анализи в кавички статистически, как всичко зависело от това какъв брой изследвания правим седмично и оттам растял или намалявал броя. Искам да кажа, че освен абсолютния брой, заболеваемостта е интензивен показател, който не се влияе от това колко се изследвал. Плюс това, спомнете си, че преди 3 седмици ние започнахме с процент на положителните проби под 4%, в момента сме над 20%. В отделния случай дори и по-висок показател. По отношение на няколко примера, които илюстрират зад тези цифри какво стои, ще си позволя да ви дам само няколко примера. Много критики имаше, както разбира се и подкрепа за това, че изнасяме в електронна среда голяма част от учениците. Искам да ви кажа, че в момента страната има училище в един областен град, където едновременно са болни 13 преподаватели в един момент. Имаме детски заведения, в които едновременно са болни 2 до 3 от служителите. И същевременно имаме един много интересен пример, който заслужава да бъде показан, на старчески дом, в който в момента има епидемичен взрив и 17 от настанените там хора в високи възрасти са болни, част от тях тежко болни, всичките отказали имунизация преди месец. Същевременно те живеят в абсолютно тесен контакт с стотина други хора, които са направили имунизация, сред тях няма нито един заразен. Така че от този по-ясен пример, каква е ролята на вакцинацията и до какво ще доведе обхващането на все по-голям брой българи, мисля, че не може да имаме никакви съмнения. По отношение на броя на направените проби се доближихме плътно до цифрата 1200 на 100, на милион, което ни нарежда в средата на Европейския съюз и значи, че данните, които разполагаме, са абсолютно представителни и ни дават информация за това какво протича в страната. Благодаря. Здравейте, измина повече от година.
откакто започна пандемията. Измина повече от година за първите заразени в България случаи доказани. Един спомен ми остана много ярък. Как започна това нещо? С една единствена лаборатория в България. Понеже ставаше въпрос за тестването. С една единствена лаборатория. Сега вече има над 100 такива лаборатории, които са реферирани и могат да дават достоверна информация. Това е една огромна работа, която се свърши още тогава, още в началото. Много критики имаше как сме реагирали в самото начало. Всъщност сега имаме възможност да видим каква пролет си спестихме миналата година. За съжаление. Казвам го с огромно съжаление. Каква е ситуацията към сегашния момент? По отношение на заразените на 100 000 души на седмична база, от 283 на 100 000, сега сме 395 на 100 000 средно. 38% е нарастването. Както съобщих и на предишните брифинги, поне от 14 дни се намираме в експоненциално нарастване на случаите. В момента сме на нивото на 5 ноември. По отношение на починалите, там е доста изненадваща ситуацията. Всъщност не е изненадваща, защото и преди това сме го коментирали, че при нас има закъснение в смъртността с около 16 дни. И тук се доказва, че е около 16 дни. Но има една особеност, която не е имало в последните 6 месеца. Много стръмно покачване на кривата. Толкова стръмно не сме имали до сега, от септември месец не сме имали такова стръмно покачване в смъртността. Там нарастването на седмична база е с около 53%, което е силно обезпокоително. Анализирайки тези данни, плюс данните от заетостта в болниците, където миналата седмица, същия ден, сме имали 5307 случая, а сега имаме 6395 случая. Всеки може да го изчисли, около 12% е нарастването. И за интензивните легла от 440 на 501, където 11,3% е нарастването на седмична база. Има болници вече с изчерпани капацитети или полуизчерпани. Аз мога да кажа за Военно-медицинска академия София. Тази сутрин имахме 5 свободни легла, въпреки че преди 3 дни разкрихме 2 нови клиники. Клиниката по нефрология беше трансформирана изцяло за COVID с 32 легла и клиниката по ендокринология, която е с 25 легла, също трансформирана за COVID. В момента от тези две клиники има само 5 свободни легла. При 3 чакащи в спешното отделение. Докато се върна от брифинг, вече няма да ги има тези легла. Ситуацията е изключително сериозна и заради това ние не сме давали и прекалено оптимистични данни в последните седмици, че нещата върват в много правилна посока. Не върват в правилна посока и би трябвало да се вземат мерки. Защото при такова експоненциално нарастване на заболяването бързо ще бъдат изчерпани медицинския капацитет. Говорихме за дали този вариант е по-смъртоносен от предишния. Появиха се вече публикации, че може би е и по-смъртоносен, но винаги това, което съм акцентирал, че не само вирулентността на един вирус е причината дали да бъде по-смъртоносен или не.
В такава епидемиологична ситуация е важно какъв е медицинският ресурс, с който разполага държавата. Когато се изчерпат леглата, медицинските специалисти, лекарствата, възможността на спешните бърза помощ да прекарва пациентите. Това е медицинския ресурс. Когато се изчерпи този медицински ресурс, тогава има опасност много хора да не получат адекватна медицинска помощ, адекватна медицинска грижа, което би довело до още по-голямо нарастване на смъртността. Това съм имал предвид винаги. Така че в момента още по-актуално е хората да разберат, че трябва да спазват дистанция, че трябва да носят маски, че трябва да избягват всякакви публични събирания и да не подлагат себе си и своите близки на риск. Едно нещо, което прави силно впечатление. При предишните пикове имахме семейства, в които се наблюдаваше, че един или двама членове от семейството не са заразени. В момента наблюдаваме семействата в пълен комплект заразени. В пълен комплект. Благодаря ви. Добър ден. Ще предоставя актуална информация от дейността на Европейската агенция по лекарствата, както и прогнозните доставки в следващите седмици. Както стана ясно, вчера Европейската агенция по лекарствата публикува съобщение във връзка с блокиране от страна на Австрийската агенция на партида от Оксфордската ваксина. Повода за това блокиране са две тромбоемболични събития, за които Комитета за оценка на риска при проследяване на лекарствена безопасност към Европейската агенция по лекарствата вчера извърши задълбочен анализ и извода на Комитета към Европейската агенция е, че няма доказателства за причинно-следствена връзка и не препоръчва държавите да блокират тази партида. Тази партида е доставена до 17 държави, една от тях е България. Ние получихме 31 200 дози на 12 февруари, като почти всички от тях са приложени. В допълнение извършихме анализ на съобщенията за нежелани лекарствени реакции, които постъпват в агенцията. При нас няма информация за такъв тип събития, а общите грипоподобни симптоми, повишена температура, като особеното е, че честотата, която наблюдаваме специално за тази партида, при нас е по-ниска спрямо общата честота за всички ваксини, включително и за Оксфордската ваксина. В тази връзка повтарям, че Европейската агенция на този етап не препоръчва блокиране, все още се установява дали има причинно-следствена връзка и не трябва да има притеснения по отношение на безопасността. Това единствено показва, че системата за проследяване на лекарствена безопасност работи и има възможност за ранно идентифициране на рискове. Затова се извършват и толкова задълбочени анализи от водещите експерти в Европейския съюз по тази тема. По отношение на останалите нежелани лекарствени реакции, които се съобщават в агенцията, продължават да бъдат водещи именно грипоподобните симптоми и локалната болка и отток в мястото на приложение. Продължава да бъде сравнително ниска честотата на съобщенията, около 3 на 1000, като към момента имаме 840 съобщения. По отношение на останалата дейност на Европейската агенция, днес се очаква решението и по отношение на четвъртата ваксина, ваксината на Янсен, която повтаряме, че е аденовирусна ваксина. Ако то е положително, Европейската комисия днес или утре ще има възможност да издаде разрешение за употреба.
Все още нямаме потвърждение от Европейската комисия за срокове на доставка. Това, което е комуникирано от производителя за сега е за месец април, без да има повече конкретика, нито за точна дата, нито за точни количества. Продължава оценката и на документацията на руската ваксина. В момента Европейската агенция определя екипи, които да извършат инспекция за съответствие с добрата производствена практика. Също така, както за всички останали ваксини, трябва да бъде доказано съответствие с добрата клинична и добрата лабораторна практика, но се работи изключително активно в тази посока, като очакваме в следващите дни и седмици и по-конкретна информация от Европейската агенция. По отношение на доставките, утре очакваме 31 200 дози. Имаше увеличение спрямо последната информация, която ви съобщихме за 28 800. С 2400 дози повече ще получим утре от Оксфордската ваксина. В понеделник регулярната доставка от 21 060 дози от ваксината на BioNTech Pfizer. В средата на седмицата очакваме 33 600 дози от ваксината на Moderna и 36 000 дози в края на следващата седмица отново от Оксфордската ваксина. Положителната новина от вчера е, че Европейската комисия успя да се договори с BioNTech Pfizer за 4 милиона допълнителни дози, които да бъдат осигурени в рамките на следващите две седмици за Европейския съюз, като очакваме потвърждение в днешния ден или утре какво ще бъде реално отражението за всяка държава членка, т.е. какво ще получим ние от тези 4 милиона дози, като продължават и преговорите с останалите държави членки за осигуряване на допълнителни количества за нас. Получихме и индикативните количества за месец април за ваксината на Pfizer-BioNTech. Очакваме увеличение спрямо количеството, което ще бъде предоставено през месец март. Прогнозно количеството ще бъде 250 000 дози. По отношение на ваксината на Moderna, над 80 000 дози. Все още очакваме информация за Оксфордската ваксина. Благодаря ви. Само да кажа за броят на пациентите, които са по болнични легла. Ситуацията към днешна дата се равнява на ситуацията от 46 до 47 седмица за 2020 година или 8-21 октомври 2020 година. Това е нещо, което е обезпокоително, но пък системата е подготвена. Във всички области, които имат висока заболяемост и имаме проблем с леглата, ще ги посетя лично. Вчера бях в Бургас, организацията там е направена. Наясно е какво се случва във всеки един от сценариите. Имат достатъчно количество лични предпазни средства, дезинфектанти, консумативи, ремдесивир. Вчера изпратихме допълнителни дози ремдесивир за Бургас, тъй като имаше по-високо потребление. Заявили сме достатъчно количество ремдесивир за следващите месеци от тук напред. Така че своеобразното надбягване продължава с вируса в страната. Пак казах, вакцинирането е единственият важен момент. Днес стартира и работата на електронната система за записване. Много се изговори, много отново страсти в публичното пространство и в нощи до късно четох в социалните мрежи. Ситуацията е следната. Вчера разпоредих на заместник министър Начева да даде брифинг пред вас, да обясни истината, тъй като много пъти съм ви казал, че силното оръжие е истината в състояние, особено в състояние на криза. Фактите трябва да бъдат давани такива, каквито са. Трябваше до 5 март да бъдат вакцинирани всички представители на секционните избирателни комисии. Уви, не успяваме да го направим. Не защото не искаме, не защото не разполагаме с ваксина, ваксините ги пазим.
по начина, по който сме се разбрали, защото подаванията са късно, защото организацията е такава, защото някои хора се плашат да бъдат членове на секционни избирателни комисии. Имаме вече основателни подозрения, че има хора, които се записват и със сигурност няма да участват в изборите, само и само да се вакцинират. Но това е страната, в която живеем и това са хората, с които работим. Продължаваме да пазим първа и втора игла от ваксината на Pfizer за тези хора. Надяваме се, че ще успеем да ги вакцинираме максимално бързо, така че да получат втора доза преди изборите. И в момента стартираме вакцинацията с ваксината, с която разполагаме. Системата е направена така, че тя да работи през цялата година. Там хората посочват предпочитана ваксина на основата на информационна РНК или на основата на... В момента имаме векторна ваксина. Оксфордската ваксина е такава, така че ситуацията е това. С това, с което разполагаме днес, с това ще вакцинираме. Тече в публичното пространство дебат за възможността за избор, за възможностите за това, че ваксината на AstraZeneca продължава да има твърдение, че не е подходяща за лица над 65 годишна възраст. Считам, че тези страхове трябва и чрез ваша помощ да бъдат премахнати от съзнанието на хората, защото те са неверни. Когато говорим за ваксината на едната или на другата фирма-производител, трябва да казваме какво казва науката. Науката казва много ясно и точно след британското изследване, че тази ваксина създава достатъчно високо ниво на сигурност и едната и другата, като едната има дори предимство пред другата ваксина. Не искам да споменавам имена, за да няма предпочитана фирма или нещо такова, да не бъде обвинен в тази посока. Но аз съм последният човек в държавата, който не желая да има ваксини. Искам правилно да бъда разбран. Няма доза ваксина, която да дойде в страната и да не се веднага изпрати на местата, където има желание за вакциниране. Каквото идва, това се изпраща. Вие преди малко, не знам дали много внимателно чухте какво каза господин Кирилов, че за месец април все още нямаме потвърждения за количество ваксини от едната от фирмите-производители. И искаме да правим планове за бъдещето, искаме да направим стратегия, тогава когато не ни казват какво ще имаме в страната и кога ще дойде. Ето това е истината и трябва да я знаят хората. И аз искам да имаме от всички ваксини по 500 000 дози от всяка една от тях, по начина, по който сме ги заявили. Ама не идват. Ама не идват, просто не идват. И в състояние, в което имаме ваксини, защото това днес това ще се случи, хората ще отидат да се ваксинират и някои от тях няма да го направят, защото в медийното пространство се води, нека да си го кажем в прав текст, търговска война. Между фирми. Заложници са хората. Доцент Кунчев го каза преди време на брифинг. Коя е най-добрата ваксина? Наличната ваксина. Всички стратегии в света, които са избрани на основата на една от двете ваксини, дават резултат. Нека да дадем пример с Израел. С коя ваксина работи Израел? И какво постига? Нека да дадем пример с Англия. С коя ваксина работи? И какво постига? Ние дебатираме. На мен ми се налага всеки ден да водя професионални разговори с хора, които не са професионалисти. Да оборвам лъжи, да се боря с страхове. Моето семейство ще се вакцинира с ваксината на AstraZeneca тогава, когато им дойде времето. Защото това има в момента в страната. Аз нямах право да избера ваксина и си сложих ваксината на Pfizer. Работим с това, което имаме.
Нека никой да не пропуска шанса си. Понеже говорим за вакцинирането и другия дебат, който тече в публичното пространство и отношението ни към хората, които са над 60 години. Вакцинираните до момента над 60 години са 140 000 души. От 300 вакцинирани, близо 50%. И тогава, когато ни обвиняват, че нямаме отношение, не, напротив, в България възрастните хора не са в домовете за възрастни хора, както е в другите държави, с което стартираха те. В България възрастните хора са на работа, мисля, че бяха 800 000 пенсионери работят. Затова нашата стратегия, която избрахме, беше такава. Затова избрахме да вакцинираме лекарите, сестрите, санитарите, учителите. Доцент Кунчев не каза и нещо много важно. В този дом за възрастни хора, тези, които са вакцинирани, мисля, че 11 човека от тях бяха носители на вируса с положителен PCR, без никакви симптоми, което доказва твърдението, за което постоянно говорим пред вас, че вакцинираният човек може да пренася вируса, но не може да се разболява. И че ние ще хвърлим маските тогава, когато постигнем колективния имунитет. Мислите ли, че на мен ми харесва да нося маска? Покажете ми едно място на планетата, където не е така. На цялата планета Земя е така. И аз искам да си хвърля маската. И вие искате да си хвърлите маските. Ама кога ще го постигнем в нашата държава? Ако водим постоянен дебат за правилно и неправилно, кога ще постигнем 70% вакциниране? Това са едни теми, за които трябва да си говорим. И още нещо. Понеже се отново разпространява в медийното пространство и в социалните мрежи политически коментари и политически атаки към мен. Тук ще си говорим само за здравеопазване, за ваксини, за COVID-19. Тук на политически въпроси аз няма да отговарям. Ако някой си мисли, че може да влезе в задочен диалог с мен тук на брифинга или да отправя заплахи, няма да стане. Ако на някой не е станало ясно какво съм направил, да го повторя. Прекратих ясно и точно предизборната си кампания. Водя листа във Варна, водя листа в Търново. Точка. Няма да обикалям, няма да агитирам, няма да се срещам с хора. Но някой да се заиграва в момента, преди повече от няколко месеца ви казах, че COVID-ситуацията в страната ще се използва по време на изборите за политически спекулации, за политически мераклии и така нататък. Сега е момента да преценят хората колко са държавниците в страната и колко са истинските политици и кои са политиците, които използват страховете и надеждите на хората, за да постигнат резултат. Затова задавайте въпроси сега само за здравеопазване. Добър ден, само за здравеопазване от ПИК. Тъй като бурно се рекламират ваксините и вакцинирането, на което всички ние сме привърженици, защото сме цивилизовани хора. Моля ви се, все пак някакъв отчет да получаваме. Къде, например, се дянаха уния 20 060 дози, които посрещнахме онзи ден Pfizer на летището? Още къде какво отива, защото Pfizer със свеж да търсите, няма къде да намерите. Това е първият ми въпрос. Моля, за да няма спекулации, както ви обичате да казвате, че нещо се прави с тея ваксин, нещо цап-царап има в случая. Втори въпрос. Той е от наши читатели, че страшно се увеличил броя на децата с синдрома на Кавазаки.
и не се обсъжда проблема. Вярно ли е това и къде могат да намерят повече информация по въпроса? Притеснени са. Като паралелно с това питат, защо малките останаха на училище, а големите, по-големите ученици бяха пуснати. И третия въпрос. Хора, които са преболедували и вакцинирани, могат ли тези нови варианти, нови щамове, както са неизвестни на нас, да ги повалят по същия начин, по който ако не са били вакцинирани или преболедували, COVID да ги събаря? Първо искам да ви благодаря за оценката по отношение на информационната кампания. До няколко дни ще стартираме и клип, който ще бъде по националните телевизии. Всички казвахте, че няма информационна кампания, но снощи, гледайки новините, всъщност видях, че 20 минути от всички централни емисии бяха свързани с COVID-19 и проблема с ваксините, наличието на ваксини и така нататък. Видяхте последните социологически проучвания за това, че успяхме да обърнем тренда на желаещите и нежелаещите да се ваксинират. Увеличихме процента на доверието във ваксините на българските граждани. Бих казал, това като резултат ни зарежда и ще продължим да работим по този начин с тези принципи, за да постигнем целта си 70%. По отношение на ваксините, за които казвате, аз ви казах много ясно, пазим ги за секционните избирателни комисии. Да, поели сме ангажимент, тези, които пристигнаха, се разпределят по регионалните здравни инспекции. До момента вакцинираните представители на секционните избирателни комисии в страната са 23652. Мога да ви ги кажа и по къде са най-много вакцинирани. Хасково 1357, София град 2451, в Сливен са 1250, в Пловдив са 1892, във Варна са 1970, в Бургас са 1753. Това са... И за всички тях се пазят и вторите? Да, за всички тях се пазят и вторите дози ваксини, за да може съответно те да бъдат поставени преди изборите. Този ангажимент сме поели, този ангажимент ще бъде спазен. Обещали сме провеждането на безопасни избори, както за хората, като сме гарантирали всички лични предпазни средства, както и за хората, които провеждат изборния процес. По отношение за Кавазаки, това е едно заболяване, което е от типа на съдовите заболявания при децата, по типа на васкулитите. За него се заговори още миналата година през пролетта в Италия, мисля, че бяха първите случаи, които бяха публикувани. В България с това заболяване работят в педиатрията, която е на Иван Гешов. Пак казах, рядко срещано заболяване. Ако имате нужда от повече информация, тази информация може да бъде дадена от експертния съвет по педиатрия. Ще се погрижа лично и ще ги помоля да направят такъв тип представене, с което да ви запозная. По отношение на учениците. Ситуацията е много сложна. Аз ви казах, че няма държава, която да се справя, нито държава или общество, което да постига ефективен резултат в най-желания му вариант от тези, с които ние се сравняваме в Европа. По отношение на учениците ситуацията е следната. Противоречиви са твърденията отново, пренасят ли, не пренасят ли, всички ни е ясно, че не боледуват по начина, по който боледуват възрастните хора. Но имаме училища, в които няма нито едно заболяло дете, няма нито един заболял учител. Да, малки са в различни села, и в градове са в страната. Но там да говориш за COVID, по-скоро е като ерес. Те просто не са виждали болен човек в тези села. Много пъти сме си говорили с доцент Кунчев и с генерал Мотавчийски на тази тема. На какво се дължи това? Със сигурност там социалните контакти са по-ограничени, народопсихология и така нататък. Има и училища, в които нещата са сериозни, където казахме преди малко, че има 13 ученика, 13 учители в едно училище, много класове, които са карантинирани. Именно за това решихме да
тръгнем от локалния подход. Локалният подход, който да ни гарантира, че там, където има опасност, тя ще бъде контролирана. Много се изговори за правилността на решението дали трябва да бъдат затворени моловете. Оказа се, че основният извод в тази криза, в която живеем всички ние, е, че хората сме много социални. За разлика нашето общество, сме изключително социални хора. Какво имам предвид? Дори на децата, вчера си говорих с дете, което не ходи на детска градина и което ми каза, че детската градина му липсва. Както и с деца, които не ходят на училище и искат да отидат на училище. В същото време получаваме писма от родители, които ни казват, затворете училищата, затворете детските градини. Тези места са изключително опасни. Трябва да намерим този баланс, за да запазим както психическото здраве на хората, така и тяхното социално здраве. Затова намирането на най-правилното решение в тази ситуация е много трудно. Пълен локдаун. Затворете всичко. Служете вечерен час. Аз смятам, че българското общество на този етап не е готово за такъв тип решение. Не защото то не е медицински обосновано, а защото хората не са готови за това. И ако ние направим всичко това изведнъж, нито ще бъдем разбрани, нито ще получим съдействието да го направим. Затова там, където имаме заболели, където имаме високорискови групи, където имаме места, където заразата може да се разпространява, ние ще ги ограничим. Защо моловете ми? Защото точно вие ми задавате въпроса. Преди си спомням как, виждате ли, ние, затваряйки училищата, децата отиват в мола. Всички сме свидетели на тези тенденции. И ако има държави, в които нещата се случват, защото имаме свръхголяма дисциплина, свръхголямо доверие към институциите, ние не сме пример за такава държава. В наша държава се случват понякога изумителни неща. Няма да ви пусна клипчетата, които ми изпратиха за 8 март. Какво се случва в ресторанти в страната? Играйки по масите отгоре. Не говорим за капацитет на заведението. Не говорим за вечерен час. Говорим за отношението на хората. На тези хора, които играят на масата, как да им обясним, че е опасно? С какви думи? Кое не сме казали до момента, че хората не го разбират? Каква информация повече да дадем? Всичко, което разполагаме, го представяме в неговия пълен обем. По отношение на преболедувалите. Голямо изследване, именно проведено във Великобритания, което сравняваше ваксината на Pfizer и ваксината на AstraZeneca, доказа, че всъщност двете ваксини пазят еднакво 100% от постъпване в лечебно заведение. Дали ваксините пазят от всички нови варианти на COVID-19, в науката в момента категорично становище няма и няма такава публикация, която да го казва. Единственото нещо, което беше казано е, че за южноафриканския вариант ваксината на Pfizer разработва трета доза или за бразилския, един от двата беше, с трета доза ваксина той може да бъде преодолян. От медицинска гледна точка, ако разсъждаваме логично, би следвало вакцинираният човек срещу такъв тип вирус да може да не развие толкова тежко заболяване. Ако говорим за не за нов щам на вируса, ако говорим за вариант на този съществуващия вирус. Което означава, че вакцинираните хора трябва да бъдат по-защитени. И още един въпрос, така и така сме говорили, заговорихме за ваксина.
Много хора, които са вакцинирани и които са преболедували, задават въпросите какво е тяхното предимство. Дали те трябва да бъдат освободени от някакъв тип мерки? Дали трябва да се направят някакъв тип решения, които са свързани само за преболедувалите или само за хората, които са с ваксини? Със сигурност това има своята логика, защото едното е отговорност, другото е по-скоро липса на отговорност тогава, когато отричаш нещо, което виждаш. И всичко това е свързано с страх. Вие знаете, че когато човек се страхува от нещо, по-скоро да го отрече, че съществува и така му е по-лесно да живее, отколкото да свикне с мисълта, че това нещо съществува. Именно с този тип информация, която даваме и считаме, че хората, българските граждани вече са достатъчно информирани, с тази информация, която даваме, се опитваме да обърнем този тренд на нежелаещи да се вакцинират. Няма друг шанс. Господин министър, два въпроса от Марица, ако позволите. Първият е продължение на темата с 8 март и масите. Позволявам си да цитирам, понеже близък човек, как очаквате да се спазват мерките, след като няма елементарен контрол? В момента на Централна автогара 85% от хората са или без маски, или ги носят като лигавници и няма нито един полицай, който да регулира, включително и шофьори на бусове ми снимат, които са без маски, които карат пътници. И на забележката казва, че не са лекари, за да носят маски. Кой контролира този процес? И втори, както отбеляза генерал Мутафчийски, в момента кривата лети нагоре, точно както края на октомври, началото на ноември миналата година. Значи ли, че все пак ни делят към 3 седмици от пълен локдаун, тъй като на 27 ноември беше направен такъв и даде очевиден ефект и резултат? Благодаря. Аз не мога да ви говоря за седмици, защото ако ви отговоря дали ни делят 3 седмици, 2 седмици, 5 седмици, ще бъде лъжа. Аз не знам някой да може да предскаже какво ще се случи. Всеки път ви казвам едно и също и ще го повторя още веднъж. Реагираме в движение. Няма правилно и неправилно решение. Решенията са такива, каквито са в състояние на война. Наблюдаваш как постъпва врага и съответно противодействието ти от твоя страна. Не смятате, че постъпваме, че на тази маса стоят безотговорни хора. Много пъти съм ви казал, че не се страхувам от мерки. Нито се страхувам от тяхното налагане и не веднъж сте го виждали. Така ще постъпим и сега. Ако се наложи, ще го направим. Кога ще се случи, не знам. Ако трябва да бъде направено, ще го направим ли? Да. Точно. Нямаме колебания в тази посока. По отношение на контрола, около 6 милиона и половина до 7 милиона живеят в страната. Нямаме толкова полицаи. Всеки един сигнал, който имате, го изпращайте. Поемам личен ангажимент пред вас, който е виновен да бъде наказан. Кой трябва да осъществява контрола? Ясно е казано в заповедта на министъра, на кого са делегирани правата да осъществява контрол. Но контролът граничи и с личната отговорност. Ако в този ресторант, който аз видях, на морето на 8 март, където имаше така по панорамния клип, който ми беше представен, 90 човека, трябваше ли да има 90 полицаи? И полицаите какво трябваше да правят? Да свалят играещите от масата? В рамките на дни очакваме да достигнем броя на хоспитализациите, който беше най-високата си точка, близо 7000 души. Предвид очаквания твърде стръмен ръст в съвсем близко време, не трябва ли сега да се вземат мерки? Ние вземаме мерки там, където това се налага. Това се опитвам да ви кажа. Мерки в областта, в която имаме 50 на 100 хиляди заболели, просто в момента са ненужни. Само 4 области са с заболеваемост под 200. Всички останали са вече на доста червени нива. Наясно сме с числата.
Следим ги на 12 часа. Наясно сме с тези числа. Там, където се налага да бъдат взети мерки, ще бъдат взети. Ако се наложи да бъдат взети мерки на национално ниво, ще бъдат взети. Не закъсняваме. Да, ама въпросът е кога се налага национално ниво. Ако говорите един по един, ще е по-лесно. Въпросът е, че последното, което казахте, че мерки на национално ниво се налага да се вземат след 300, защото това е числото, което е знак за това, че системата изпитва затруднения. Това число е задминато и за това имаме нужда от яснота, кой е критерият за национално ниво и как се променя. Извън това, че болничните легла могат да бъдат разширявани. И също така преди време доцент Кунчев беше казал, че ограничаването на вечерния час не е работеща мярка, тъй като вируса и преди 11 се разпространява. Защо се прецени, че именно тази мярка по някакъв начин ще ограничи заболеваемостта? И умишлено ли се избягва въвеждането на мерки на национално ниво, защото така изглежда? Само секунда преди да отговоря доцент Кунчев. Преди малко ви отговорих на този въпрос. Единственият умисъл, който имаме, е да предприемем такива мерки, че те да доведат до резултат. Те трябва да бъдат в подходящото време, тогава, когато обществото е готово да повярва в тези мерки, тогава, когато обществото ще спазва тези мерки и тогава, когато ние като хора, всеки един от тук присъстващите, вярва в нужността на тези мерки, така да го кажем. Няма как да въведете мерки там, където хората не вярват в нуждата от тези мерки. Трябва да бъдем максимално наясно с това, което ще постигнем. Не е въпросът да издадем една заповед. Не е въпросът да издадем заповед. Въпросът е да гарантираме нейното спазване. Затова ще бъда максимално честен с вас. Там, където се налага да бъдат взети мерки, там, където имаме необходимост от вземане на мерки, го правим. Ето днес в Плевен, при взетите мерки вчера, ще има протест. И сега ми кажете, от този протест, като се съберат хората един до друг, какво ще се случи? Какъв ще бъде ефекта от взетите мерки? Ефект ли ще получим или дефект? За това ви говоря. Разумът трябва да бъде медицински разум. Тогава, когато направиш едно действие, какъв ще бъде реалният резултат от него? Ефективност ще има ли това действие? Това се опитвам да ви кажа. И то ще се случи тогава, когато нещата го налагат. Ама какъв резултат очаквате при експоненциален ръст на епидемията? Например, следващата седмица при тези мерки? Аз не мога да го предвидя, бе, хора. Казах ви го. Няма човек, който да може да го предвиди. В света няма такъв човек. Добре, как ще измерите тогава нека вярата на обществото? Нека само да отговоря за вечния спор за мерките. Никой не твърди и не абсолютизира, че при прилагането на определен тип мерки вие ще получите липса на епидемия. Това вече цяла година се убеждаваме на всякъде. Аз ви казах числата за Сърбия и за Гърция. Нали знаете какви са мерките в Сърбия и Гърция? Тогава колко е ефективността на тези мерки? Толкова е сложен и многофакторен на епидемичния процес, че всичко влияе. Да и мерките, да и училищата, да и ресторантите, да и собственото поведение и желанието да се пазим, да и температурата отвън. Всичко влияе. За това не вярвам толкова. Аз им благодаря от сърце на всички математици, които се включиха и правят прогнози, но тези прогнози няма да излязат верни. Да, те екстраполират това, което имаме до момента и ни дават добра представа. Но е толкова многофакторен процесът, че не може да бъде описан по математически начин. Както и не може да кажете и да се хванете за това. Вечното обвинение. Дайте ни прагове. Дайте ни 200, 500, 600. Какво ще направите? Знаете ли колко е заболеваемостта в момента в Словакия? 1400 на 100 000. Какво трябва да правим тогава? С автоматите на улицата и който се появи да го избиваме.
Няма граница на мерките. Има разумен компромис, така че да не затрием икономиката на България, да не оставим хора без работа и без заплати и да държим под контрол епидемията, за да не достигаме такива върхови стойности и хора да чакат пред улици, а пред болниците, без да могат да бъдат приети. Това е единственото, към което се стремим. Може ли това въпрос във връзка с ваксините? Точно за това е въпросът за праговете, защото предишния път, когато взехме мерки при над 600 на 100 хиляди, в някои области бяха и над 1000, тогава имаше хора, които имаше трагични сценарии, които стигаха до въпроса и до медиите. Затова питаме какъв е прага, до който се чака за взимането на мерките. Мисля, репортажи за хора по стълбите ли се чакат или... Учениците не са на училище. Заведенията, айде за заведенията. Вижте сега, всичко зависи от подхода. Ако вие, обикаляйки 100 ресторанта, в един намерите... че работи след 11 часа, че се пие, се събират, че са без маски, че няма дезинфектант и го изкарате, общото впечатление, че това е поведението. Не е поведението. Повярвайте ми, аз съм много приятно изненадан от реакцията на собствениците на заведения, които успяха да наложат много добри мерки. И това, че на 101 не ги спазва, не може да правите извода, че и още веднъж, не наличието на заповед и не наличието на забрани или на конкретно място води до риск. Поведението там води до риск. Пак ще повторя, ако вие влезете в 7 часа, вечерята до 9 часа, нормално на маса със семейството и си тръгнете, риска е почти нулев. Ако правите това, което описа министъра на 8 март, риска става 90%. Говорим все за ресторанти и говорим за един и същ обект. Може ли два въпроса във връзка с ваксините? Става въпрос за партидата на AstraZeneca, която е спряна в някои европейски държави, тъй като директорът на Агенцията по лекарствата каза, че все пак оценката на Европейската агенция по лекарствата не е окончателна и в момента по сигнал на наши зрители в Военно-медицинската академия се поставя тази партида. Хората се притесняват. У нас обмисля ли се някакво специално проследяване на хората, вакцинирани с тази партида, и също така обмисля ли се употребата и да бъде временно спряна и във връзка с избора на РНК ваксини в системата за записване? Все пак в момента няма ваксини, даден е избор. При това положение хората, които са се записали за РНК ваксини, какво става? Пропада им часа, трябва да се запишат отново и в крайна сметка кога ще имаме право на избор? Има хора, на които им е препоръчана тази ваксина. По отношение на препоръчената ваксина на хората, считам, че всеки лекар има право да вземе решение с коя ваксина да бъде вакциниран даден човек. Аз не по-малко от вас със същия план искам в България да има ваксини и избор на ваксини. И така сме си направили плановете от самото начало. По 3 милиона от вид ваксина могат да бъдат вакцинирани хората. И аз ги искам да дойдат. Ама не идват. И това не зависи от България. България не сключва договори. България не оговаря доставки. България е трето ползващо лице на практика по смисъла на закона. Европейската комисия сключва договорите. Ако България сключваше договорите, аз ви гарантирах, че до момента щях да ангажирам всички видове възможности от законова гледна точка да търся права и неустойки на българската държава. Но не мога да го направя. Няма как да имаш договор за 4 милиона дози и да ти кажат, че ще станат 40% и после да ти кажат, че от тия 40% ще дойдат 60% от 40%. Това е отговора ми по отношение на избора на ваксини. И аз искам да има избор. По отношение на РНК ваксината, за която говорите, и AstraZeneca. Който отива на място, има места, където има РНК ваксина, където са се записали. Където сме могли, количествата, които няма да бъдат ангажирани за секционните избирателни комисии, сме ги дали да бъдат слагани като ваксини в масовата вакцинация по електронната система. Където няма, не сме дали. Който не иска да се вакцинира с тази ваксина, ще се запише отново и ще чака възможността си да се вакцинира някога, когато дойде тази ваксина. Сега по отношение на тази ситуация с партидата на AstraZeneca.
Нека да бъдем лекари и да спрем да бъдем политици. Защото това, че някоя държава е спряла партидата в държавата си, символизира загриженост, но не е медицина. Защото нямаме ясно и точно заключение, че тази партида е причината за тази нежелана лекарствена реакция, свързана с фатален изход. Ще кажа още нещо. От друга ваксина в страната, преди повече от месец, няколко дни след поставяне на ваксината, в България също имаме фатален изход. Но нямаме доказателство, че това се дължи на ваксината. И аз няма да се изправя пред вас и да ви кажа, това се случи, ние, водейки от паниката и от страха, ще вземем това решение. Не. Ние ще вземем решението само единствено на базата на науката и на разума. Така че тази партида не е спряна. Тя се прави. Не е необходимо да се прави нещо повече от това, което е направено до момента. Няма опасност за живота и здравето на хората. Тя е минала всички изпитания за ефикасност на ваксината и за безопасност на ваксината. И това, което се разпространява, не ни помага. То обезсърчава хората и намалява желанието им да се ваксинират. Няма опасност за здравето на хората. Тази партида може да се прилага. Тогава, когато Европейската агенция по лекарствата каже спрете тази партида ще бъде спряна. Какво количество от тази партида до този момент е използвано? Имате ли информация? Що не слушате? Това го съобщиха. Просто той каза, какво е получено, почти всички количества. Съобщиха. Европейска комисия го разпространява това. В крайна сметка ние кого да слушаме? Така, ще повторя пак какво е направено до този момент. При производството на ваксините, финалният етап е освобождаване на партида. Освобождаването се извършва от квалифицирано лице на производителя и в случая на ваксини допълнително от независима лаборатория, която е една от лабораториите на държавите членки. В случая това е лабораторията на Нидерландия, която е извършила необходимите анализи, за да се удостовери качеството на съответната партида. След като установяват тези две събития в Австрия, те преценяват, че искат да блокират по тяхно лично желание тази партида. Останалите държави, сред които сме ние, това са Дания, Франция, Гърция, Исландия, Ирландия, Малта, Нидерландия, Полша, Испания, Швеция не блокират, защото комитета към Европейската агенция категорично казва, че няма доказателства да има причинно-следствена връзка. Тоест няма никакви основания към момента да бъде блокирана партидата и тя да не бъде прилагана. Точно колко дози са приложени, сега в момента не мога да ви кажа, но това, което имаме като информация от системата е, че почти всички са, малко по-късно мога да ви предоставя така информация, почти всички са приложени и, както казах, анализа на данните, които имаме в Агенция по лекарствата, не показват нищо различно в сравнение с останалите партиди. Дори честотата на традиционно съобщаваните нежелани лекарствени реакции, грипоподобни симптоми, нали, с водещо повишена температура, е по-ниска спрямо останалите партиди. Тоест това е едно допълнително основание ние да не предприемаме такава мерка, както по-голямата част от държавите, в които е предоставена тази партида. Друго важно нещо. Такъв тип събития се анализират за всички ваксини. Това не е нещо необичайно, което да се случва само за тази конкретна ваксина. Анализа на комитета към Европейската агенция показва, че няма повишен риск и повишена честота спрямо общата популация. Тоест сравнява се определен брой вакцинирани лица спрямо честотата на такъв тип събития при лица, които не са получили ваксина и се установява, че няма разлика. Тоест, повтарям, няма на този етап основание и затова няма препоръка от Европейската агенция да се блокира, тъй като не виждат на този етап доказателства за проблем в качеството и безопасността на ваксината.
Само още нещо искам да кажа аз, което е много важно, за да стане ясно кое е медицинско решение, кое е политическо решение. Повтарям какво казва Европейската агенция по лекарствата. Няма доказателства да има причинно-следствена връзка от настъпилото събитие и поставената ваксина. Ваксината е безопасна за българските граждани. И сега ви връщам няколко месеца назад. И ви моля да си спомните тук на тази маса един разговор, който имахме за ваксината на AstraZeneca. Ние взехме решение, обосновано на науката, че ваксината ще се прилага на възрастни българи над 55 годишна възраст. И тук бях поставен на кръстосан огън от вас, как сме взели такова безотговорно решение и как излагаме на опасност живота и здравето на възрастните хора в страната. А видите ли, западните държави, големите в Европейския съюз, бяха взели едно друго решение. Да не се прилага на такива възрастни хора. И тогава те бяха отговорни, а ние бяхме безотговорни. Та сега ви питам аз вас, тези държави, които преди няколко дни взеха решение да прилагат ваксината на тези категории възрастни хора над 55 години, как постъпиха преди няколко дни? И ние продължаваме ли да бъдем безотговорни или сме последователни във вземането на решенията, слушайки само това, което ни казва науката? Ето това е, което исках да ви кажа. Министър, два въпроса. Може ли от флагмана Лъчезар Лисицов? Предвид, гледам, че има петима заместник министри ваши, а ви обвиняват, че правите скрита кампания. Няма ли възможност да прехвърлите по време на кампанията отговорността на един от тези замминистри? И втория ми въпрос е, пред всички казахте колко е изключително тежка ситуацията, всички виждаме цифрите. Премиера ли ви спира да затегнете мерките? Благодаря. На втория ми въпрос е лъжа, категорична. Никой не ме спира и никой не ни е спирал никога да вземаме каквито и да е било мерки. Напротив, винаги сме слушали това, което ни казват експертите. По отношение на първия въпрос няма да го направя, защото съм се клел ясно и точно в Народното събрание, във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. И тогава, когато в страната стане нещо, което е на моите плещи, вие няма да питате заместник министъра и моята отговорност няма да е паднала, а ще питате отново мен и ще ме питате защо аз съм постъпил по този начин. Не, аз ще си нося отговорността до края и съм ви го казал многократно. А кой какво ме обвинява, има право да прави всичко. Демокрацията позволява свободните мнения да се разпространяват навсякъде. Господин министър БГНС, извинявай Лъчко, може ли само да уточниме все пак кога се очаква да има избор на ваксини? Този месец при тези количества, които господин Кирилов казва, ще има ли възможност за избор на ваксини от страна? И само, извинявайте, и как гледате на мнението, че при недостиг на ваксини, умишляте ли такава възможност, при недостиг на ваксини трябва да се спазват фазите от националния план? Трябва да се спазва. Фазите от националния план, които. Той се спазва, фазите на вакцинационния план се спазват. Ако по отношение на въпроса ви, според мен трябва да попитате фирмите производителки, кога ще си изпълнят ангажиментите към нашата страна. Направете го, ще ви бъда благодарен. Доцент Кънчев, може ли да посочите данните, извинявай, за смъртността, защото втора седмица не ги давате за страната? Данните за смъртността, защото втора седмица не ги давате за страната, ако може да ги дадете. Да. Не, трябва да ги видим от другата таблица на... Аз мисля, че ги има в портала, достъпни са, но... като конкретна цифра за 14 дни период ще ви съобща допълнително.
Мисля, че достигнахме 13, но не съм сигурен за периода. Трябва да го проверя. 12,7. Може ли само да уточним в кои болници, в кои области е най-сериозна заетостта в болниците? Така. Интензивните легла. Най-висок процент на заетост има в Габрово, в Добрич, в Ловеч, Пазарджик, Разград, Русе, Силистра. Но пак казах, като казвам заетост на леглата, това са от разкритите легла. Капацитетът не е изчерпан. Благодаря на всички, приятен ден! И аз нали ги слушам? За актуалната епидемична обстановка в страната, която остава много сериозна, най-вече заради разпространението на британския вариант на коронавируса. Сред градовете с най-много случаи бяха посочени Плевен, Кюстендил и Враца, с най-малко Търговище, Видин и Кърджали. Днес се очаква решение на Европейската агенция по лекарствата за ваксината на Янсен. Утре очакваме в страната да пристигнат над 31 000 дози от оксфордската ваксина, в понеделник и от тази на Pfizer. Здравният министър увери, че няма доказателства, че ваксината на AstraZeneca е опасна за хората. И още от днес започва вакцинирането на хората, които са записани в електронния регистър. Но повече детайли от брифинга, който проследихте в ефира ни, очаквайте в обедната емисия. Сега останете с Култура.бг.